Добър вечер, скъпи кулинари! Казвам вечер, защото се хванах тая вечер 10 и 10 да правя торта от ягоди. Но такъв е живота. Като искаме утре да едем торта, тя трябва една вечер да се приседи и да стане по-вкусна, да накипнат бишкотите. Ще правим торта от бишкоти с ягоди. Имах шанса, първо да кажа, слагам две сметани, слагам половин кофичка кисело мляко и една чаша пудра захар. Също ще добавим и ванилин. Така, като ходихме днеска на едно много готино място и навръщани, гледам на пътя едни хора, мъж и жена, изкарали ягоди. И така, видяха ми се надежните ягоди, защото да ви кажа, няколко пъти вземам, хич да не ме излъжа, чист силикон. Е така да я изтървеш на пода, подскача. И няма и вкус, няма и сладост. Спрях колата, отидох. Здрасти, здрасти. Хубава ли се ягодите? Мед са кака човека. Викам, метам, аз трябва да кусам. Взимах си една малка ягодка. Наистина се оказаха много вкусни. Не са както, нали, на село, както беше едно време. Обаче, като видях, имаше ягодки леко... коща да направя. Леко... чудна сметана. Леко нахапани така от нещо. И викам, щом тогава... Значи, може да се каже, че са еко. Така да се изразя. Така, слагам и това кисело мляко. То да може да разреди малко материал. Така, пудрата захар, да не забравя. Чакат нишесте, той да не е нишесте. Едно време от лукума взимахме пудрата захар, защото нямаше. А ти как се отваря? Това се води с ванилин. Вижте колко малко има, обаче много силно. Така, изсипах го. И тая кутийка, тя за нищо не може да ми послужи, ще я изхвърля. И така, като разбрах, аз ще са хубави ягодите, викам, айде, давай. Тихни малки щайнички такива, обаче две щайнички, хич да не е близо 4 кг, да ви кажа. Какво става тук, бе? Каква е тази ванилия? Тя не може да се отвори. Почти нямаше чкарто, тако са. Добре бяха. Сега то не може съвсем без някой натъртена, загнила. Малко гъст става материала, обаче това да не ви изплаши. Той сега малко ще се разреди. И тогава вече започва същинското правене на тортата. Тортата се прави с готови неща. Няма да печем блатови, няма да се занимаваме в момента с никакви такива бавни неща. Всичко е готово, иска само едно разбърка. И аз трябва да разбъркам с тази лъжица. Нищо, заприказвах се и то така става. Трябва да ви кажа, че тая торта е много вкусна, обаче и много калорична. Така че който е решил да направи диета, да отложи няколко дена, да си хапне от хубавата торта и после вече може да се захвани с това, което е решил. Така, тук трябва малко по-енергично. Значи аз ако знаех, ще да си взема бъркалката от мазата за гипса и щях за нова време да го разбия. Естествено, щях сигурно да поцапвам малко и по кухнята, но понякога се случват и такива неща. Като гледам, консистенцията стана добре, хомогенна. Това е чист сатен, скъпи приятели. Точно така се прави гипса. Ето, това е материала за шпакловката. Знаете, аз се занимавам с вътрешни ремонти, така, когато имам време, то въобще даже вече нямам никакво време, защото сега е сезона и са точно заради той сега се налага да правя торта посред нощите. Обаче за сметка на той пък утре ще имаме една чудна, хубава шоколадова, щях да кажа. Тя има малко шоколад, като цяло се води ягодова торта. Хубаво е да се направи сега, стига съм бъркал, готово е.
да се направи сега, когато има ягоди. Защото после ягодите изчезват или стават много скъпи и да правя ли, да не правя ли, и като се види скъпо, примерно, може да не направи така. Замазваме, той се прави обикновено на замазка, както се правят замазките в строителството. Подобно е, да ви кажа, даже има такива хубави шпатули, съм виждал майсторите, сладкарите, работят с много готини шпатули, също както и шпакловщиците, въобще работниците в строителството. Така, сега, тук има една тънкост, трябва да замажем тук тази периферика, или как се казва, ръбчето, така, и вече, когато сме направили основата от сметана, така, мен ми е лесно, защото аз ви казвам, той си едно направиш, пакуваш гипс. И почваме да слагаме бишкотите. Сега, трябва да се сложи мъничко още, така, и започваме бишкотите. Бишкотите трябва да ги накиснем, скъпи приятели, иначе са сухи. И рискуваме тортата да стане малко суха. Затова ги топваме в мляко. Прясно, не е рян. Не е рян, не. Прясно мляко. Сега, ако нямате прясно мляко, не е проблем. Може да ги топнем и във вода. Така. Ето ги бишкотите. Ето ги бишкотите. Ще сложим две и веднага започваме да ги нареждаме. Те много бързо поемат. Охо, не. Да, разбрах. Сега, едно времешните бишкоти бяха много по-различни. Сещат, аз така ще ги направя малко като тухлички. Да. Значи едно време имаше едни бисквити обикновени. Те се накипваха много бавно. Сегашните бисквити са като и тези бишкоти. Топваш и докато ги хваниш, те омекнали. Така, тук ще щупим едната, за да може да направим връзката. Значи тухлите се редят така, както в строителството, така и тук. Така, топваме и сме готови. Ето, по този начин се прави тухлината зидария, скъпи приятели. Може да ви се види смешно, обаче е факт. Няма как, тухлите трябва да са вързани. По същия начин вързваме и бишкотите. Така, сега тая чупер. Няма специално чупче тук, но ще се справя и на ръка. Бързам, виждате малко, че връзко бързо работя, защото нямам никакво време. Трябва утре тортата да е идеална, да е готова. Сега това, мисля, че ще се събере, но нека да го щупим малко. Топваме го. И къде да го сложа? Ето ще го сложа така. И тук също така. Така. Аз мисля, че това е добре. Остана едничко, обаче къде да го разположа? Добре, така ще направим. Да може да се вплътни, да не остане малко разстояние. Не е проблем, нали, като цяло, но все пак по-добре е да си е плътно. Да не е духа, ако е стена. Така, сега пак започваме да мажем. Аз мисля, че за едно 20 минути може да се направи тая торта. С предварителна подготовка 40-50 минути най-много да ви отнеми. Обаче става божествена. Лесна и божествена. Така. Да не се оплесна, защото понякога, когато човек говори, може да сгреши. То тук фактически няма какво точно да се сгреши, но така, звука, който чувате, е от стъклото. Така. И мисля, че това е достатъчно. Чудни торти стават от малини, от ягоди. Има много, много различни торти. Сега, нека да го дозамажа по-хубаво. Така ли трябва да е? А така.
Между другото, аз съм малко тук като на изпит, скъпи приятели. Така, слагам орехите под зоркото око на специалист сладкар, който ме наблюдава и ме снима и ми казва какво да правя. Защото аз, честно казано, тортите не съм много добър. Добър съм, обаче в яденето. Така, в скарите съм, може би, с повечко стаж. Това е добре. Супер стана, орехите са хубави. Аз си ги чупя от цели орехи. Така, сега, ето какво правим. Правим една лека набивка на материала. Малко ще ми залепни. Не, добре, каза не, добре. Грешка. Слагам ягодите. Не, може, ама просто аз така си го мисля, защото, нали, за по-добро залепване, за по-добро залепване на материала, на ягодите, почвам да режа ягодите. Сега, ягодите ги оглеждаме, защото ако има някъде загнило, нали, не е хубаво да се сложи. Трябва да са хубави, стегнати ягоди, свежи. Ако не са добри, не ги слагайте, защото те до утре може и да стане фал. Така, подреждаме ягодите. Оп, почна да изтървам малко. Плъзгат се, искат да избягат, но няма къде да избягат. Така, няма да са... чакай сега, тук нещо, май пак сгреших малко. Ето, добре, какво толкова? По-рядко да ги слагам. Добре, казаха ни по... Ето, скъпи приятели. Виждате, отвънка ягодата, отвътре проблем. Виждате ли са хубаво? Така. Така, ето я. Затова гледайте хубаво, внимателно и ако има такъв проблем, отстранявайте го, за да не стане после неприятен вкус. Не е приятно човек да му се падне изгнило парченце ягода и да каже, сега точно на мен ли се падна? Еми да, то на който искаш да не се падне, на него се пада винаги най-лошото. И после, какво да правим и как стана, и аз не разбрах. Така, нежен плод е. Този са човек, дето ги купих от него, като зе, като такова, викам, чакай малко аз. Нали, все пак, те докато се отидат до вкъщи, той нещо ма съмни, няма да го сложа, докато се отидат до вкъщи, те му остават на компот. Между другото, трябва да знаете, че поне то е мое мнение, шахматно ли да ги редя? Разбрах. От ягоди не става много хубав компот. Това обаче е мое мнение. Може би някой да каже не е вярно. Сок става перфектен, но компота не е нещо, кой знае какво. Така. Както е направя, така ще стане. Възможно е и да допусна някои малки грешки, но нали знаете, който не работи, той не греши. За мен е важен вкуса. Ако е хубаво, няма проблеми да има. Когато се вложат качествени суровини, така да се изразя, то за всяка работа е така, винаги се получава нещо хубаво. Сега не винаги човек може да се снабди с такива селски ягоди, но веднъж да е, направете нещо хубаво, то ще ви остане за спомен. Така, тук подавам да ми служат мляко, защото видях, че бишкотите пият много мляко, много бързо взима. Значи аз ви казах, иначе пък остава сухо. Така, аз мисля, че нещата си дойдоха на мястото и тази енергийна торта, високо енергийна торта, така, сега какво трябваше да направя? Дали да ги намажа още веднъж? Не, значи не се мажат, слагат се отново бишкотите. Така. Друго е, когато има кой да ви помага, скъпи приятели. Друго е,
Но, когато човек е сам, трябва да се справя както, както може. Ако е сам и няма възможност за помощ и не знае как да се справи, както мен сега, ето на мен сега ми казват някои неща, аз от това го снимам това нещо, за да може после ви хоп, да пустите бат Сашо и да кажете, а ето как става, значи. И по този начин се получават идеално нещата. Изпитани рецепти. Друго си е, когато има специалисти. Така. Тук добре се получават. Сега тук чупя това ръбче така. Оп! И го топвам. И е готово. А, така. Сега с този парченци може да започнем от тук. И да продължим с подредбата. Аз мисля, че наистина за едно 15-20 минути тая торта ще се получи идеално. Също си имаше ли значение за захарта от коя страна? Май няма значение. Няма значение, да. Така, тук имаме една тухла, която... на бишкота да каже, извинявайте, скъпи приятели, професионално изкривяване. Една тухла, казах. Една бишкота. Ами те се редят точно като тухлички. Ето, не знам дали точно така хубаво се вижда. Точно така. А! Ми те няма да ми стигнат бишкотите. Ко стана то сега? Защо не ми стигна? Предното, защо ми стигнаха? Дали мога да се снабдя с още една-две бишкоти? Добре, трябва да си взема. Там горе ли са? Добре. Опа! Аз не мога да ги намеря тук и горе. А, тук са. Тук са. Да. Ай, готово. Две бишкоти, обаче... Значи, за да стигне, трябва винаги да остане, скъпи приятели. Ето, сега стигнахме... Пардон. Сами до този извод. Затова винаги, когато се купуват плочки за банята, винаги се взимат малко повече. Казвам ви го от опит, защото после излиза някой път дефект. Отиваш да търсиш точно този нюанс, го няма. И сега две плочки излизат по-тъмни или по-светли. Ко правим? Еми, ко да правим? Слагаме такива, каквито има. Но не е добре. Трябва, специално баните трябва да се изпипват много добре. Така. Ето и работата нашата по тортата дойде към своя край. Така. Това е. Това парченце остава за друг момент за следващата торта. Сега отново започваме да шпакуваме с сметаната. Така. Слагаме и изтегляме материала. Така. Така. Мисля, че е добре. Трябва да ви кажа, че тези сметани, които сега се продават, не мога да кажа, че да, не са лоши, но не е сметани, които ние имахме възможност да си купуваме от време на време. Те бяха скъпи тогава, които вкисваха на втория ден, както киселото мляко. Сега не вкисват, честно казано. Аз няколко пъти взимам, като видя датата и... колко дена е и си правя заключението, макар че пише, че е чиста сметана, че няма примеси от прясно мляко там, какво е, що е. Така. Тук трябва малко с повечко финес, защото честно казано, може да изцапаме без да искаме. И после да се затрудним работата, да се налага да се чисти. Иначе не е нещо сложно. Може да опитате да направите. Сега тук тая доза
с половин кило ягоди и с доста бишкоти може да дойде много. Ако я правите за двама човека, може и с по-малка купичка, с по-малко бишкоти и така. Мисля, че е достатъчно. Или може би още малко трябва. Достатъчно ли? Още малко, добре. Добре. Една позната имам. Много хубави торти прави. И тя като мен е аматьорка, обаче се научи. Ама тя я прави с фондан. Аз фондан много не го харесвам. Да, за външен вид съм съгласен, ама не знам що. На времето фондан нямаше такива неща. Използваше се масло повече. Така. Това е завършика на нашата торта относно сметаната. Всичката сметана. А, добре. И остава една лъжица. Ми се видя малко много, ама то, що ще стегне? То ще стегне, да. Не, защото аз съм свикнал, защото сега той, ако е гипс, а го оставя, после като е дебело, ще се напука. И малко е така. Еми така е, със всяка работа си има тънко всеки материал и аз, понеже съм свикнал, знам как е, но то при не е гипс. Остане и гипс да сложим на тортата и ще ядем страшна торта. Така, около връст трябва да я направя и с това по-голяма част, тук е някаква мушица черна, ето, сега ще залепне тук. Ей, Боже, Боже. Милятно време, почнаха да хвърчат всякакви неща. Комари, мухи, бръмбърчета, щурци, светулки. Това е. Тук да я заравня. Нямам ламашка. Аз да бях си взел от мазата на ламашките. Щях така шпаковка да направя. Ама добре, няма повече да правя. И сега дойде ред и на орехите. Целите орехи, които ще подредим по този начин. Ето сега тези ягодки. Виждат ли са хубаво на камерата? Моя оператор гледа повече какво правя, не гледа какво снима. Това е проблема, скъпи приятели. Това е. Отплесва се. Така ли се слагат ягодите? Обратно. А, така. Добре. Отплесва се, гледа какво правя и не гледа той какво прави. Ох. Съдба. Така. Страшни орехчета. Много ми харесват. Красиво изглежда. Надявам се и добре да ме снима операторката. Както добре ме учи, така и добре ако снима. Цена няма да има. Видяхте, че го докарах и на Рима. Да. Супер красота. Чак, аз се очудих как го направих той нищо. Да взема да си сменя работата. Аз стил съм блъскал по тези обекти. Абе, да взема да става един тортадже. Като гледам една торта, сега дето взимах, ми то 40-50 лева една торта. Че и повече. Сега, тук малко пак стана проблем. Не ми достигна малко ягоди. Аз ще се справя, освен така. Отвънка ще ми подадат две ягоди може да ми се подадат. Да, така. Сега тук те спочвам да ги режа. Да не губя време, скъпи приятели. Че, времето напредна, аз не знам. Чакайте, как щяха да съвне на половинки. Така, ей, тук да ми се сложат малко ягоди. А така, аз казвам, вземах доста ягоди, няма проблем. Ягоди има. Така. Тези нареждам така. Ето, така. Значи ръководим се по орехчето. За да не сбъркаме, няма как да сбъркаме, когато се ръководим по орехчето. Трябва да ми се дадат и големи ягоди. По-бързо, по-бързо, времето лети. Така, ето това са непредвидените моменти, скъпи приятели. Аз ви казах, най-трудната работа е да снимаш кулинарни клипове. Другите неща, как да я вървят. Обаче, нищо аз ще ги оправя.
Обаче тук винаги има изненади. Винаги. Сега, тук тази ягода, ето тя има малко брак. Веднага леко почистваме и я слагаме на също... Опа, така беше така. И последната ядка. Значи видяхте, една ядка и една ягода ми бяха необходими. И сега продължаваме с красотите, които вая в момента. Аз се очудвам на това, което се случва. Не съм вярвал, честно ви казвам, че ще постигна такъв чудесен резултат. Поне аз се го харесах така сега, като гледам, наистина красиво се получава. Аз се надявам и вкуса да е перфектен, защото казах ви, все пак успях така да се снабдя с малко по-хубав вид ягоди, може би. И смятам, че ще бъде всичко окей. То обаче утре ще се разбере. Утре, когато така. И тук по средата трябваше да сложа още няколко ягоди. Само че тях, дали да ги направя на четвъртини, ще пробвам този модел. Видяме се тук малко по-тясно мястото. Така. Така. Еха, бе, голяма работа са ягодите. Ама аз много така спомням се с умиление, като отивах на село още в началото на ваканцията, когато имахме ягоди, много ягоди имахме. В смисъл много имахме така и компоти правихме. Супер бяха. Е така да отидеш да си скъсаш след дъжда, значи голяма работа беше. И сега аз щях кокос да слагам, ама забравих кокоса. Сега, всъщност сега аз не мога да сложа кокос, шоколад мога да сложа обаче. Не, кокос мога да сложа. Ще сложа. Трябва да ви кажа, аз ви казах, тортите не са специалист, обаче доколкото разбрах от сигурен източник, кокоса много вървял на точно този тип торти. Аз обичам кокос, но не знаех, нали, че тук нещата се получават така по този начин. И сега, ето е тук малко ще сипим, така. Сега ви, ако не желаете кокос, не слагайте, но аз мисля, че се получи много добре. Отстрани да го мина ли с кокос малко? А, така. Нека да има. Кокос има сега, може да се снабдите. То така ще го направя малко като сняг. Летен сняг. Еха. Е, то било хубава работа да правиш торти. Аз ви казвам, шегата на страна, трябва да се амбицирам да направя още няколко вида торти. И ако има в мене някакви заложби, да се пренасоча към друг бизнес. Така, това трябва да е добре. И сега, ако може някой да ми каже къде да настържа този шоколад, който ми го дадаха и ми казаха, хубаво е да има и шоколад. Така, значи около връз стържим малко. Виждам ли са аз въобще тук в тая тъмница? Така, после ще чистя мушамата. Ами, колкото не знам какво ще се усети като вкус, но все пак ще се види, че има, че се е използвал и шоколад. Вижте сега какво да ви кажа, истината е, че всяка домакиня си има свой вкус. Няма какво да се лъжим. Рецептите са рецепти, обаче като каже жената, аз обичам такова, прави го на всички такова. Това е, казваме го да го знаете. Така. Мисля да приключа с този шоколад. Това е готовата торта, скъпи приятели. Направете така торта, оставете я една нощ да престои, не бързайте, не ставайте посред нощ да видите хубава е. Нали? И когато престои, утре тя ще бъде нещо разкошно и вие ще имате възможност да зарадвате семейството и половинката с този чудесен еликсир на природата. Довиждане, до нови срещи!
Изморих се малко. Оказва се, че не е лесно да се правят торти. Не забравяйте да се абонирате и за канала, и за хубавата торта. Ударете на бацашо и на лайкче, да мога да си легна и да знам, че съм свършил добре работата. Чао!